сравнителни анализи правете с нашата и нечия чужда действителност. Сега тук у нас, в един софийски двор, стрелба с пистолет в центъра на София. Твърди се, че това става в двор на улица 6 септември 18А. Човека, който ни изпратил тези кадри, твърди, че мястото се намира на 100 метра от Министерството на вътрешните работи. Трима младежи, които обитават отскоро парка, стрелят във вътрешния двор с пистолет под бутилка мишена, поставена срещу прозорците ни. Играеха си на терористи. Обадихме се на телефон 112, там не реагира никой. При персонално оплакване в първо РПО на МВР София на улица Раковски, дежурната жена полицай, която гледаше телевизия първа, ме убеждаваше, че това е детска игра и тя лично не би се оплакала в полицията за такова нещо. След това извика по телефона двама патрулни полицаи, които бяха в съседния магазин за цигари. Те ме уведомиха, че вратата на въпросния двор била заключена и не могли да направят нищо. Ето, че нашата полиция ни пази. Да чуем тази стрелба, коя... Ако се чува от записа, да. Това сега дали е бойно? За съжаление, не мога да потвърдим. Да, не може да се потвърди. Може да са пиротни. Може да се каже само, че има шум, нали, до тук. Сега какво стреля, може и да гърмиш наистина и конфети, но явно ги е притеснило, за да го запишат, че да ни го изпратят хората от 6 септември 18А. Бъдете достоверни и в видеото, не само в текста, за да можем да сме сигурни ние какво точно излъчваме в ефира на BTV, но продължайте да бъдете все така бдителни и защитаващи правата си, както всъщност направиха и наши зрители, сигнализираха ни за това, че цялото им село